Поста хора, аз съм Вилката WebG и днес ще направя едно рандом ключе, в което ще игра PES 2013. Под рандом ключе разбирате, че ще избера една игра от лаптопа ми и така просто ще играя, ще снимам на нея. В случая ще снимам на PES 2013 и да започваме. Ще играме Шампионска лига, защото вече съм започнал Шампионска лига с Ювентус. И да, сега зализам. Да, че някакви приятели всички. Да. Добре, Station. Да, Ювентус. Си играем срещу Шалке. Добре, само не заредим. И заредим. Така. Абе, ще го скипнем това, така ли иначе. Така. Почваме матча. Наша топка. Какво правиш, бе? Така. Личтайнер. Така, добре, добър пас. И трябва да открием резултата 1-0 за Ювентус. Резултата открият в 5-та минута на матча. Добре, браво. Обаче нещо ми струва, че много се чува. Самците. Така малко по-добре. Окей, значи 1-0 за нас. Вържам в резултата още в началото на матча. Не мога да разбера какво вика публиката. Юве, сигурно. Така. Играем на наш терен. Добре, сега видео. Никой. Хайде. Няма ще. Така. Много не им знаем имената, затова Келини разбрах, че това е. Върса Погба. Така, техника на Погба, нищо не се получава, обаче. И тук няма нарушение, това е малко странно. И Штайнер. Така, къде бе, какво правиш, бе? Добре. Добре. Браво на Видал, че има добър спринт. Добре, сега Видал напредва. Добре, центрирана към Говинко и той не може да стигне топката, но сега Погба. Атаката не е приключила. Сега Погба, изстрел на Погба е много слаб. Много слабо изпълнение от страна на Погба. Така. Сега Видал към Говинко. Добре, така сега Видал. Изстрел на Видал! Какво изпълнение само? Това топалка на Видал, но няма гол, за съжаление. За мое съжаление. Добре. Сега може да се получи нещо като заучено положение. Добре. Добре, не пресече точно така. Така първо. Тук имаше засада. Паса не беше за Говинко, но се тая. Публиката е за нас. Така. Юве, не знам да чувате. Добре, сега Говинко. Така. Къде тичаш натам, бе, засада си? Добре, никой не ми се открива. Всички са в засада. Не. Айде! Ей, за малко. Добре, сега първо
Добре, така, първо. Добре, тук много силно се поведе първо. Ще се опитам нещо по странно. Сега. Погба, какво правиш, бе? Какво стана? Какво направи Погба, за Бога, бе? Няма думи просто. По толкова левашки начин Погба изгуби топката, че просто нямам думи, хора. Добре. Добре. Така. И добре, това. Общия резултат, между другото, вие го виждате, е 4-0. Добре, сега отново Погба. Сега добър пас на Погба към Видал. Сега! Тук имаше нарушение. Така, сега да видим дали ще успея. Право в стената. След пряк свободен удар Погба стреля право в стената на Шалке. Сега отново! Добре, вратаря спасява. Така. Ще изкарам напред. Не на него, бе, човек. Що на него? Са опасно? Не, няма никаква опасност. Няма да дадем и на Буфон да поиграя с топката. Така. Добре. Сега. Ще тичаш. Добре. Само колко лош пас. Буфон лови. Така. Бонучи. Видал. Добре. Някой няма ли? Точно така. Добре, сега добър пас на Видал. Какво ли ще се получи? Браво! Добре! Това е пък защита. Сега Обаси или каквото му е името на този. Добре, дори не натиснах, бе, хора, бе. Какво се случва? И това е жълт картон за Видал. Така. Хайде, не. Сега Говинко. Добре. Добре, браво. Скил е на Говинко. Сега просто не, какво? Какво за Бога стана? Сега... Браво на Погба. Сега Видал. Личтайнер. Видал отново. Тук вече трябва да има гол. Изстрелно Видал. И вратар спасява. Сега ще ви кажа дали изстрел е вътре. Беше вътре във вратата. Да, това беше чист гол, ако не се беше намесил вратаря. Ей, тук. Така. Добре. Ама че защита е. Сега отново Видал. Ще я пробвам. Изстрел града! Автогол! Само какъв гол на Видал, но ако не беше вратаря, нямаше да стане това, но нищо. Само какъв изстрел на Видал. Човек си получи жълт картон, но погледнете само какво направи. Каква топалка само. Добре, че пробвах тази топка, защото погледнете какво се получи там. Града и след това се удари, топката се удари в гърба на вратаря и се получи гол.
Сега. Това е края на матча. Побеждаваме с 2-0. Шалке. Сега видим. Така. Добре, 2 асистенции. Абе, вие си ги вижте там. Пасовете, те са подавали повече, колкото аз. Да. Добър матч се получи. Само ви дава се жълт картон. И така ето какво се получава. Ние сме на първо место. В смисъл, с най-много точки. Хора, това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. И ако е така, може да оставите по един коментар и да се абонирате за мен.